Добър вечер и здравейте на всички. Аз съм Ванко Джи от ProCrypto G. Време е за един много интересен анализ, който реших да споделя с вас и който е време, мисля, че да обясня на хората къде ще се охладят страстите и какво ще се случи, въпреки че знаех, че така ще се процитира ситуацията. В момента гледаме биткоин, без значение с коя друга двойка е. Нали, виждате тук с FD, USD, може да е с Tether, може да е с друг стейблкоин или така нататък. Виждаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 17 зелени седмици. И неговия, виждате, възход. Естествено, индикаторът, който следя на другото си устройство, все още е бай, няма на седмична база индикатор за продажба. Въпреки, че тази червена свеж вече е знак и символ, че тук нещата са се изчерпали, може би няма да достигнем на този етап 50 000 долара пазарна цена. Там минаваме на на малките диапазони. Отиваме на дневна. Виждаме тук все още тренда си е възходящ, бих казал, въпреки че имаме тези няколко дни, ето тук, тези червени свещи, падане надолу. Но тук, ако погледнем по-назад в седмиците във времето, тук имаме този резистън, който е пробит. И тук виждате, пипа един път, втори и вече на третия пробива, но няма сила да продължи нагоре, най-вероятно, според мен. Тук най-низката около 40 000, нали, тук пробили 40 000 и 200, падането надолу ще е стремглаво, може би до 35, 30 000 и така нататък, няма значение. Но тук виждаме как леко стават по-малки тези червени свещи и може би ще опита отново да обърне, нали, нагоре тренда. Минавам на 4 часова. Тук вече нещата са по различен начин. И вече ви вкарвам и индикатора, въпреки че това не е най-добри. Аз гледам и други индикатори, които показвам в VIP каналите си, в платените си обучение и услуги. Това, което искам ето да покажа. Тук виждате този резистън, по-висок резистън, по-по-висок резистън, как се дига стъпаловидно. Така, така, така. И тук виждаме, нали, че в момента 4 часова графика. Все още сме индикатор sell, което означава, че е рисково в момента да. Въпреки че според мен тук най-малкото до 45, ето този първи резистън, виждате тази зона, 45-2300 със сигурност ще го достигне, а за 46-600 вече е съмнително. Може така да се дигне до тук и отново да направи по-дълбоко дъно, може би до 38-9000. Всичко това, което ви казвам в това видео, е с образователна цел и не е финансов съвет. Аз не давам финансови съвети на никой и не казвам кога да купува и да продава. Всеки сам си преценява спрямо анализите и това, което има като познания.
Ето тук, реално, виждате този връх, около 44 700, сега сме 42, още 1500-2000 долара нагоре може да си го направи съвсем сладко и подобаващо. Имаме тук тази кука, обръщане нагоре, минавам, нали, на едночасова графика. Да видим какво се случва тук. Нещата може би са по-ясни за някои, за други по-неясни, няма никакво значение. Нали? Но виждаме, че тук в тази зона имаме много дебело. И това е зона наистина около 42 200 и 500, много дебел сапорт, подкрепан. И реално ние имаме вече индикатор, който ни казва на едночасова, че е време за покупки. А всъщност вече всеки сам ще прецени кога да продаде. Дори реално сега човек да купи на 42 700 и 42 800, да продаде на 43 или 44 000, 43 500, ще бъде на хубава печалба. Според мен е чудесен профит. Ето виждаме, че тук ето как прави това двойно дъно и вече упорито ще се опита да катери нагоре. Според мен лично, нали, като криптоанализатор и като човек, който ги следи тези неща всеки ден, ежеминутно и всеки час и така нататък и така нататък. Така че ето тук ще имаме първият връх, който ще се опита около 44 000, 45 000 и този 46, който е съмнително се достигне, но тези двата тук може да се вдигне. Да преминем на 30-минутна графика. Ето тук леко се опитва да чупи малко, пак ще изкриви нагоре, ще продължи може би през нощта. Нали, ще бъде интересно тази седмица, ще проличи какво ще се случи. Аз лично тук около 45 500 може би ще взема профит и ще приключа с това възходящо 17-седмично покачване на биткоина. Ще чакам дъно, което няма да ви кажа къде очаквам да бъде моето дъно за, нали, тотално купуване и вече по-дълго холдване до края на годината, 24-та, бих казал. Ето тук е много интересно, виждаме какво се случва. Нали, тези зони са много хубаво и добре изразени и ми помагат да преценя ситуацията. Аз ви оставям и пишете в коментари какво мислите. Ще стигне ли до 44 или 45, 46 биткоина в коментари ми пишете. Или ще продължи към 38 и 39 хиляди. Благодаря за вниманието и се надявам да съм бил полезен и да съм помогнал с това, което разбирам и знам през своето време и опит, откакто се занимавам като криптотрейдер и криптоанализатор. И все по-голям специалист, човек, който се стреми да не да лъже хората или да дава някакви манипулативни неща, а просто който вижда какво се случва, защото виждаме, че тук наистина реално от тази точка тук сме надолу нисходящите тренда. 30-минутна и тук може да се опита, нали, да вдигне до някъде и отново да продължи надолу, което е по-реалната ми дългосрочна визия. Може би не седмици, до месеци.